Искам името на картицата. Като замести Попов го имаш. Местят ме в друг отдел. Ще те запозная с човека, който ще ме смени. Искаш ли да изкараш на Колев? Ето, Кенев трябва да мине през границата на Сърбия. Стигни главата! Добра работа, благодаря, момчета. Всичко тук е свързано с Тоджаров. Трябва ми само приказлив свидетел. До сега съм контактувал само с един човек. Кой сте вие? Инспектор Попов, ГДБОП. Арестувам те за наркотрафик. Дайте виж ги тия са от братето! Виж так попейни! Само, че трябва да я запомниш. Трябва ти я в главата. Паролата е? Чакай. Нещо сърцето ми си трябва да се прибра вкъщи. Изтрих ти досието. Какво си направил? Сега вече си сам, няма доказателства, че си полицай. Как можа да ме изтриш? Това е лично между мен и Тоджаров. Мисля, че Джаро ги очисти заради парите. Замени. Върнах се от ада. Кога смяташ да арестувате дипломата? Кихайов. Готвим го за днес. И как го прихванахте? Покрай Петър Тоджаров. Отначало Попов от ГДБОП беше засякал една негова офшорка. Попов е интересна птица. Имаше един гаф, обаче мисля, че му бяха скорили шапка. Министърът не случайно го повиши. Повиши. Прати го на резервната скамейка. Даже знам заради кого. Обаче аз мисля да го върна в играта. През главата на шефа ти. Попов не се задоволява с малко. И това го прави много ефективен. Ами значи Попов ни трябва. Кажете, доцент Делев, заслужава ли си Кое? толкова жертви в името на химията? Защо? В факултета водя курс наркотици. Правя опити постоянно. И този. Росен Гацов. И той ли от вашия курс? Това не го познавам. Вчера друго ми казахте. Вижте, попаднах в този цех съвсем случайно. Търсих един адрес. Влязох да попитам. Търсили сте адрес. Кой търси адрес по престилка? Ние учените сме разсеяни хора. Разсеяни и опасни. Вижте, тези, за които работите, вече са сигурни, че щом сте тук, значи сте пропели. За никой не работя, казах ви вече. Ако ми помогнете да ги тикна в пандиза, може и да останете жив. Ще ви направим защитен свидетел. Вижте, не знам много. Само няколко пъти съм чул името на... На. Петър Тоджаров. На Джаро? Добре, все пак имаме свидетел, нали? Добре. Бенишев. Какво правиш тук? Реших да те видя. Видяме. Друго? Как ти вървят нещата с Тоджаров? Имам още 2 дена работа по случая и после ме местят. Чух нещо такова. Какво искаш? Ще арестуваме дипломата, който му пренася парите през граница.
Искаш аз да ти държа ръката? Не. Искам да обединим усилията си. Тоджаров се оказа по-сложен, отколкото мислихме. И какво? Освен за пране на пари с твоя помощ, ще го обвиним в ръководство на престъпна група, в производство и търговия с наркотици. Виж, аз не мътя в чужди гнезда. Този случай с дипломата си е ваш. Играеш го обиден. Само, че някои хора вече разбраха кой те е повишил и много искат да оправят грешката. Бенишев, малко ми е рано да слушам глупости. Иначе казано, шефът ти може да се пенсионира, а ти да го наследиш. Орден Стара планина ще ми ядат ли? Работим ли заедно или не? Трябва да мине през скенера. Това е дипломатическа поща. Куриерски лист от външно. Изчакайте за момент. Илчев. Илчев от Гранична, чуваш ли ме? Проблем ли има? Бенишев, данс. Ще ви помоля да го пуснете през скенера. Ако откажете, ще трябва да ни придружите. Вижте, аз съм дипломат и имам имунитет. Според Виенската конвенция... Докато сте в България, нямате имунитет. Ако е станала грешка, ще ви се извиним. Моля. Заповядайте с нас, ако обичате. Здрасти. Здрасти. Как си? Ще се оправя. Да ти припомня за паролата. За досието на нашия човек. Щях да забравя. Знаеш, ще ми липса работата с тея. Нали съм тук, няма страшно. Не, за друго говоря. Мислих, че е нещо сложно. Не. Знаеш, излезе един арест. Искам да участваш. Ще натрупаш точки преди повишението. Кого ще арестуваме? Ще видиш. Ще ти хареса. Сега? Да. Ще стане най-ефектното казино в София. Този елемент виждате ли? Да, и какво за него? Такъв дизайн, гарантирам ви, няма и във Вегас. Човек е на масата вляво. И освен всичкото, има едно предложение. Ето да направим една сцена за балет. Какво ще кажем балета на ГДР, така? А това с балета го забравяш. Важното е да имаш шоу за клиентите. Петър Тоджаров. Познаваме ли се от него? Васил Николов, ГДБОП. Арестуван сте по обвинение за организиране на престъпна група, производство и разпространение на наркотици. Ръцете. Тия май ще ми искат автограф. Сигурен си, че няма някаква грешка? Надявам се, че сме оцелили размера.
знаеш, че после сам ще ме изсилиш. При мен. Извинете. Преди да започнете, искам да знам наясно ли сте със закона. По-важното е вие дали сте наясно. Аз съм дипломатическо лице. А за този цир ще отговаряте с главата си. Хайде да не се палим толкова. Във външно вече са информирани за случая. Какво е това? Заповед за задържането ви. Нямате право! Само ли ще отворите почтата или ние да ви помогнем? Красота. 186 000 евро са открити в дипломатическата поща на съветника в мисията ни в Швейцария Станимир Кехайов. Той е задържан при акция на ДАНС на летище София. Според наши източници, Кехайов редовно е изнасял крупни суми в Лихтенщайн, ползвайки своя имунитет. Припомняме, че княжеството е офшорна зона в Европейския съюз. Господин Кехайов отказа да отговори пред журналистите на кого принадлежат тези пари. Днес по същото време в центъра на София служители на ГДБОП арестуваха и известния бизнесмен Петър Тоджаров. Предполага се, че двата ареста може и да са свързани. Пичове, не е истина. Закопчаха го пред цялото заведение. Хората гледаха така. Сега ще почнат да ни пържат много яко. Спокойно. Всичко ще е наред. Какво спокойно, бе? Сега мишоците ще почнат да скачат. Значи вчера куката, днеска шефа, казвам ви, някой ни клати много яко. Не някой, ами някой отгоре. Нали Джарос имаше хора за всичко? Ще го пуснат. Ще го пуснат. По-важно кога? До тогава аз се потапям. Къде, бе? Втора бора. Къде? Само да усетя, че някой се размеква, ще му щупа гръбнак. Слизаме в склада. Аре, бе. Нашата служба ви следи много отдавна. С което хем си губите времето, хем харчите грешни пари. Прането на пари, господин Тоджаров. В тая държава все още се води престъпление. Не разбирам какво се опитвате да докажете. Отношенията ви с дипломата Кехайов и екскурзиите му до Лихтенщайн. Не съм в течение. Екскурзиите, които плащам, са ексклюзивно право на гаджето. Като каза гаджето ми се сетих. Съни беше, нали? И още е. Това ме подсеща да те питам, какво знаеш за фирма Съни? За коя, Съни? Тази, в която Кехайов внася парите ви всеки месец от граница. За пръв път чувам. Аз съдружник ли съм? Не. Въпрос на време е дипломата да признае връзката си с вас. За никъде не бързам. Ако ни съдействате сега, ще ви ударим едно рамо пред прокурора. Вижте, господин Бешев. Денишев. Така е, Денишев. Аз съм тук. Стоя си, пия си кафе. Говорим си. Ако трябваше да си притеснявам. Ти вече се притесняваш. Що? Аз съм почтен човек. Не съм съден. Плащам данъците си редовно. Издържам цели семейства. Само че
ти разбихме цех. Арестувахме ти дипломат. А има и много типове, които мечтаят да разкажат за работата си с теб. Сега остава да го докажете. Да. Сега да няма тъпи въпроси. Това, че Джаро го няма, нищо не променя. Само задачата става леко по-сложна. Леко по-сложно. Ченгетата ни се пробват, защото знаят, че сме сила. Това е. Но другите босове няма да ни чакат. Какво ще чакат, бе? Сутринта взривиха колата на Чефо. Ко съм казали нещо? Не, нищо. Значи, първо, имаме един проблем, с кулката ще се погрижим. До тогава искам да увеличите оборота двойно. Двойно? Двойно, Тиш. Искам всички да знаят, че държиме нещата под контрол. Да не реши някой, че сме се насрали. Ивак, да не направим по-голяма беля. Тиш, чия е София? Наша. И ще си остане наша. Защото иначе знаете какво следва, не? Ако нека го приберат, обаждането от полицията е към мен. Някой ще каже ли на Съни? За Съни отговарям аз. Това е. Мачкайте наред. Алон, каква беше оная програма за възстановяване на изтрити файлове? А това, че имаш човек при мен, браво. Много добре. Аз съм ти приготвил и други изненади. Даже и връзките на обувките са ми махнали. Грозно, грозно, грозно. Амфетамина на твоите конкуренти е пълен буклук. Само ти се стараеш. Що така? Не ти разбирам въпроса. Ударихме цеха ти в Летница. Стоката е висш пилотаж. За холандците ли я готвиш? Вярно, че чух за някакъв цех в Летница. Колко кила хванахте? Достатъчно. За да те извадя от играта за дълго време. Браво. Значи харчите данъците ми правилно. Закопчахме някои твои хора. И кои са хората? Симеон Делев. Росен Гацов. И тя на трудов договор ли са при мен? Единия пропя. Това стига за да те тикна в пандиза. Ако стигаше, нямаше сега да ме разпитваш. Така че или ме обвинявай, или ме пускай. Не сме свършили още. Знаеш какъв ти е проблема, колега? За теб това е лично. Не за мен. Да се върнем на Летница.
Би ми казал колко е часа? Без 5. Попов, слуша. Да. Симеон Делев, да. Какво? Как така се съм убил? Иво, проблема ни е решен. Ден, господа. Поне опит. Заслужаваше си. Не мисля така. Един ще арестуваме, друг ще се стресне. Все ще има някакъв ефект. Ти за това ли работиш? За някакъв ефект? И сега какво? Нов отдел, спокойна работа. Ще можеш ли така? Що да не мога? Ще почна да идвам в 11 и да се тръгвам в 3, като някои други колеги. А през останалото време? Си гледам семейството. Шефе, носи ти кафе и сандвич. Сега ли закусих? Какво става? Обадих се на твоя човек. Той уреди да те пуснат. Дадах $500 000 за кампанията му. Мислиш, че ми прави услуга? Той не смята така. Ще трябва да му върне жеста. Знам, работя с министри, с депутати. Ме изкараха престъпник вътре. Всъщност инцидента с химика доста помогна. Даниил Шкин покрива всичко. Следили се сметки, фирми, преводи. Откъде знаят за Кехайов? Може ли ми кажеш? Откъде знаят за офшор? Джаро, не съм виновна, че ти разбиха цеха. За Кахайов също не отговарям. Не ме интересува колко пари ще платиш. Искам да ме измъкнеш от тия лайна. Искам да ме измъкнеш. Ясно ли? Иначе... Иначе какво? За пръв път влизам в тази дупка, втори път няма да има. Просто не мога да повярвам. Боже, не мога да повярвам, че стигнах до тук. Просто не мога да го повярвам. Спокойно. Всичко ще оправя. Знаеш, че съм добра. Виж, в цеха са намерили само прекурсори. Нищо незаконно. Шофьора на буса не знае за кого работи. Показанията на Делев са неофициални, нямат стойност. Твоя човек Росен се е държал желязно. Дума не е казал за теб. Колкото до фирмите, мисля да пренасочим траншовете в нова компания. Какво правим с Кехайов? Трябва да му намерим добър адвокат. Кого имаш предвид? Ще говоря с един колега. Бивш прокурор. Има доста връзки в системата. Ясно. Само гледай да се справи. Иначе ще напиша с него нова глава от Испанската инквизиция. Спокойно. Това е моя работа. Понеже оставям работите си на другите. Виж до къде стигнах! И това ченги. Попов? Трябваше да свърша с него преди 20 години.
Имам чувството, че не съм бил тук от месеци. И на мене така ми се стори. Как беше? На война като на война. Какво става тук? Контролираме положението. Колкото беше железен. Разбрах. Само то химика се изложи. Слаба психика. Чакаме да кажеш какво правим. Да взимаме ли нови помещения? Холандците ни чакат. Нищо не правим. Почиваме. Просто така. Докато не се справя с Попов, спираме работа. Ако трябва да организираме нещо. Не. Няма нужда. Някои неща човек сам трябва да си го прави. Ти можеш да правиш оригами? Мога само в унийки. Един мой познат много ги правеше тия птици. Той взе, че умря. И? Стори ми се днес, че го видях. Случило ли ти се? Да се припознае? Не, да видиш мъртвец. Като не си изпал е нормално. Нали? И аз това си помислих. Какво става с нея? Все същото. Каза, че сама си го измислила. Сама си била намерила бръмбъра. И в такъв случай знаеш какво следва. Какво? Не разбра ли? Разбрах. Случило ли се нещо? $20,000. Авансов хонорар. Явно някой яко е загазил. Клиентът е сериозен. Арестували са го на летището. Дипломат ли? Чух за тая история. Не ми се забърква. Защо? Защото Джаро е замесен. И ти трябва да докажеш точно обратното. Мисля да ти откажа. А какво мислиш за това във всички вестници да излезе как си подкупил съдия Иванов при последното ти дело? Какво искаш? Ти познаваш едната половина на София, аз другата. Ако се обединим, ще измъкнем Кахайов. Кажи ми, че си на някое летище. На някое летище съм. Лъжеш. Май само това мога. Джаро го пуснах. Няма никакъв смисъл, трябва да се махнеш. Извинявай, имам работа. Защо? Какво става? Ще ти звънна после. Шмекер, чакай! Много закъсняваш напоследък. Да не би да е заради онова момиче. Кое момиче? Танцорката. Тая беше, нали? Браво, бе, как я намери? Не, аз едно момче от сервиза. За всичко си имаш хора. Не съвсем за всичко. Ще ми донесеш ли очилата? Ета, майко, на шкафчето в спалнята. Иво? Иво?
За какво ти е това? Във всеки случай. Да не си се забъркал в нещо. Не, майко, имам сервис, работиме с хора, пари, постоянно се крадат разни неща. И затова си взе пистолет. Иво, погледни ме. Погледни ме. Толкова ли глупава ти изглеждам? Майко, казвам ти. Каквото и да ми кажеш, аз съм ти майка, няма как да ме излъжеш. Моля ти се. Моля ти се, седни и ми обясни всичко. Нищо няма да ти обяснявам. Ти си въобразила нещо. Иво! Иво, върни се! Чао, майко! Аре, бе, какво се мотате? Трябваше да сте се изнесли вчера. Пичара, по-полека с нервите, а? Пич ли ми каза? От 3 часа сме тук, да не мислиш, че ни е много яко. Сладурче, така ще говориш на баща си, разбра ли? Айде, още един дете да даде заповеди. Баща ми. Айде, мацки, сори, ще трябва да тръгвам. Аре, чао. И по-леко с нервите. И без това няма да се видим повече. Не се знае. София е малка. Никога, баща ми. Какво ти става, бе? Кой е това? Иво от фитнеса. Иво от фитнеса. А знаеш ли, че Иво от фитнеса се казва Иво Андонов? Не. И е дясна ръка на това дето побойна, откакто си се родила. Знаеш ли, че Иво от фитнеса се храни от наркотици, проституция и рекети? И какво сега, да сляза от колата ли? Забранявам ти да се вижда с това. Сериозно. Че мога и сама да се пазя. Защо не знаеш на квартира тогава? Знам, че не ти обръщам достатъчно внимание. Но сега, като се преместя на новата работа, ще имам време и ще наваксам. Ама и аз имам един късмет да ми се падне баща полицай. Еми, понеже не си ми избирала ти, ще облегча мъките. И как? Приготвил съм една изненада. Имаш изненада. Пак ли някоя призовка? Почти. Инспектор Попов ви призовава да се явите утре в 16:30. София, Прага. При неявяване подлежите на наказателна отговорност. Ще ме водиш в Прага. Но има ли някакъв повод? Повода има много. Че през последните години не ви обръщах много внимание, прибирах се късно. Зори? Зори. Зори е голяма. Ще се оправи сама. Много ясно. Ти сигурен ли си, че няма да ти изникне нещо? Абсолютно. Още ли искаш да станеш полицай? Решил съм го. Имаме точното момче. В момента е във Франция, учи в школата. Ще му трябват няколко години и го вкарваме.
Какво са аз тия в Боро? Кротнах, защото пред левачката ми всички кротват. Ама нещо ми е заслабнало. Ами тренирай. Здрасти. Здрасти. Ади, залата що е затворена, знаеш ли? Продавате. Утре изнасят всичко. И какво става с момичетата? Топ. Аз някъде тренирам момичетата. Дай на мен едно. Ако толкова го закъса, че им намеря работа. Знаеш какво тъкучество е при мен? Джаро да не е разкарал съни. Не знам. Джаро винаги ми е бил много мътен. Гледай какво става тук. Всичко ври, кипи, арести и сега залата. И кафето шопинг по никое време. Ти ми кажи. И Иво, като заговорим за съни, се нерви зверски. Какво се умълчахте, бе? Ало. Приключили с нея? Не още. До вечера си приключил. Мислих, че ще дойде Иво. Не, няма да дойде Иво. Взели паролите. Давно в компютрите няма запазено досие. Или е прехвърлено на друг отдел, или е изтрито. Открих само това. Самоводен е номер 7. Има пощенска кутия, явно там си пускат съобщенията. Чудесно. Ще ти кажа какво да пуснеш в кутията. После ще изпратиш съобщение на Попов, че има поща. Само това? Това е достатъчно. И от днес нататък говори само с мен. За ареста? Справи се много добре. Имаш голямо бъдеще в полиция. Помниш ли Карловия мост? И после бирите. Как се напих тогава? А сега Прага няма да я познае. Помня само онзи хотел.
казваше онзи хотел? Нефтохимик поведе срещу Левски. Ще трябва да излезе за малко. Точно сега ли? Само половин час. Ами багажът? Ти ще го оправиш. Шмекер. Шефе, това е за тебе. От кой? Попов каза да ти я дам. Поздрав за новия пост. Той къде е? Сега ли остави? Не, с нощи остави. Да. Добре, идвам веднага. Спри тук. Остави ключовете и слез.
си да ме убиеш. Карти и билети за проверка, моля. Тук по пасажето и Джаро свалиха малката Жанет. Трамвай, осмица ги прикара и всеки го дари с късмет. Попе, изпомни ме тук, а? Мръсна копеле. Сега, правим така. Аз питам, ти отговаряш. Ставай. Полицията ли? Искам да съобщя за двама, които продават наркотици. На улица Самоводене, при училището. В черен голф, до оградата. Казвам се Найденов. Не е хубаво така. Ченге, да заставаше с ченге. Ти го започна. Ти го продължи. Що ти трябваше? Люлин е пълен с престъпници, но ти не искаш тях. Не искаш само мен. Видя ли в кила и наглеци? А? Ти винаги си бил голям умник. А ти си една тъпа кукла, дето на мой гръб иска да стане звезда. Нещо да почна ми ставаш много скъп. Този път няма да ти се размине. Що? Що си вкарал другарче в екипа ми? Не е малко. Точно за това сега ще ми кажеш името. Това не е ли мой? Ма попе, ти май си почнал да крадеш, а? Ще са хубави тия работи. Не си Добър ден, господин. Сержант Кристанов, личните документи ще може ли? На колегата ли също не е? Ти по работа си бизнес. Ще моля след доклад. Първо, колко време сте тук? 15 минути. Пред училището? Да. Трябва, почта, за учениците. Няма такова нещо. Точно така не изглеждате. Господин. Слушам те. Кажи ми името. Не учи се да губиш, колега.
Искаш ми се правиш на герой, така ли? Добре. Ще го уреда. Имам връзки за випалеята. Маргото много ще страда. Маргото няма нищо общо. Аз ще отеша. Само ако си я докоснал. Името на предателя? Ще ти го кажа. Да. Казва се Джаро. Знаеш ли кое е най-забавното? Ще свършиш така, както трябваше преди 20 години. Извинявай, трябва да слизам. Попов! Чуваш ли ме, Попов? Бе, махай се от тук. Не говори. Линейките идват. Попов! Попов! Не съм страхливец. Марко, не си играй с огъня!
Знаеш ли, от теб нямам нужда. За какво си ми? Трябва да се оправям сам. Искам Джаро осъден от системата. Тогава променете системата. Попов!